Какво? Силна вечера? Може би за вас, но не за мен. Толкова съм зле след снощното празнуване, че сутринта си обух чорапите върху обувките и тръгнах да излизам. Голяма работа ще кажете. Никога не се е случило. Забавно. Да, но лошото е, че преди това ги бях нахлузил и двата само върху един крак. Нищо, ще го преживеем. Чуйте, всички, които в момента гледате това видео, казвам ви, че имате сериозни основания да се чувствате много помни от тези, които не гледат. Защото ония просто не са наред. Кълна се, няма как сега да сте на по-подходящо място. Само слушайте. От известно време излизам с една жена и ще ви кажа нещо, което установих в тази връзка. Светът на любовните срещи не е забавен. Той е стресиращ и потискащ. Първите срещи са напрегнати. Те са като интервю за работа, което трае цяла нощ. Единствената разлика е, че в малко интервюта за работа, освен ако не сте във филмовия бизнес, ще се окажете гол накрая. Маце, продуцента казва, че ставаш. Хайде, хвърли сутяна и ела в кревата, да се запознае с колектива. Бившите ми гадже се намерихме така. Да, бруталното на първите срещи е изследването, на което се подлагате един друг. Но това до някъде е оправдано, защото ако смяташ да прекараш бъдещето си с този човек, не е зле да си наясно какво точно вземаш. Като мъж бих си помислил, веждите не са достатъчно извити. Мога ли да прекарам живота си с жена с прави неща? А пък тя на своя реч ще каже, какво ме е сяпнал? Трябва ли ми някой, който ще се пули така цял живот? Не, кълна се, нямам никаква идея какво искат жените. Не знам, признавам се, не схващам знаците. Не ги схващам. Жените са толкова двусмислени. Всичко, което правят или казвате, е двусмислено. Мъжете не са. Ние сме очевидни. В моя случай, ако искам да направя впечатление, това означава да се появя гол пред някоя жена с запалена коса и роза между зъбите. Очевидно е. Така е. Жените знаят какво искат мъжете и мъжете знаят, че те знаят. Тук няма тайни. Какво искаме? Жени. Това е единственото, в което сме сигурни. Трябват ни жени. Как да ги получим? И идея си нямаме. Съгласете се. Трябва да се съгласите. Светът щеше да е чудесно място, ако можехме със сигурност да знаем какво очаквате от нас. Така човек се чувства като детектив. Постоянно трябва да търси улики. Тя защо се почеса там? Какво означава това? Не, това изобщо не е флирт. Прилича на разследване на кражбата. Очудващо е как въобще си намираме гаджето. Защото мъжете все пак се уреждат. Нали така? Но не знам как става. Честно, за мен това е абсолютна загадка. Как? С нахалство? Имаме толкова много да учим. Но не се отказваме. Ние сме навсякъде и дори носим тиранти, за да ги впечатлим. Всъщност, аз дори не знам. Как мислите? Трябва ли да имам гадже, за да правя секс? Може би една топка за боулинг е достатъчна. Не, сериозно. Основният проблем при започване на нова връзка е, че всеки от двамата има индивидуално разписание за това кое, кога трябва да се случи и обикновено тези неща не съвпадат. Затова смятам, че е редно да се въведе сексуален правилник, в който да е държавно регламентирана стандартната процедура за протичане на среща. Така че ако възникне какъвто и да е проблем, човек да може да се консултира с него. Виж, скъпа, съжалявам, но вече излизаме за трети път. И според член 7, алинея 5, е време да имаме физически контакт. Иначе ще се наложи да докладвам за теб на омбудсмана и ще ти издадат съдебна заповед за целувка с език или опипване на голо. Нали не искаш да ти го пиша в досието? Хайде, пий ни чаша вино и ела оттатък да се усамоти. Така, всяко начало е трудно. Трудно се установяват интимни отношения, но по-натам се струва. Аз мисля, че една връзка е най-хубава, когато си болен. А най-хубавото, когато си болен, е да имаш връзка. И ако ме караха да се оженя, знаете брачните клетви. Вземате ли този мъж добри и лоши дни, богатство и бедност, и така нататък, всичко, което ме каса е болест и бедност. Вземате ли този мъж в болест? Само тогава наистина се нужда от някого. През останалото време, забавляй се както знаеш, малко косата ми почне да пада и не му вълнят от баничарницата да си при мен. Да, жени, сложно нещо.
Никой от тях не търси това, което имам. Нисък стандарт. Сега им трябват обици и диаманти. Обаче, знаете ли, да излизаш с красиви жени си има и големи недостатъци. Повярвайте ми, аз съм се напатил. Не можеш да ядеш чесън, не бива да пускаш газове, но пък всичко друго е окей. Например, секса. Това беше всичко от мен. Благодаря ви за вниманието. И помнете, не всеки, който обикаля вечер улиците в Окли е жена. Ето ви Жокер, Солни пазар. Разкажете на приятелите си.